И така, с едва една победа в шампионата от началото на месец октомври насам или в рамките на цели два календарни месеца. Се надяваме да разберем след края на срещата, както и най-вече ще успее ли Николай Костов да го използва в оставащите срещи до края на календарната година. Възможно за Локомотив Пловдив. Великолепно изпълнение. До последно, сериозна въпросителна бе поставен и Кристиан Димитров за своето участие в срещата като партньор на Келиан Вандеркап. Възможно за Левски пропуск на Уелтън. Всичко, което се изискваше от Джереми Петрис, успя да направи в тази ситуация десния краен бранител на сините. 8 ангажимента за първенство. Локомотив Пловдив с възможност да контратакува Дион. Дублиран от Камдем, гласи топката на левия си крак. Дион изстреля. Пламен Андреев с добра намеса. Петков, който се разписа в предходната среща. Този път подава на близката града, откъдето топката е отклонена. В 14-та минута Левски повежда в резултата. След тъгови удари, спълнен от Марин Петков и засечената топка от Кристиан Димитров. Говорим за реализиране на попадения. Именно той се оказва героя за домакините. А на фона на блестящото си представяне до тук в хода на кампанията, редно е тук да отчетем, че Динко Коркаш е антигероя за Локомотив в тази ситуация. Марин Петков и пак на близката града, там където последва нов удар. Този път обаче е дело на капитана. Абсолютно непокрит. Стига до подобна развръзка, именно преследване на висока скорост и среща с противник точно при такава, която автоматично провокира и извършване на нарушение. Фадига, подаване към Уелтън, възможно за Левски да покачи аванса в резултата си. 2-0 за сините. Именно поради тази причина това голямо завръщане бе толкова силно. Точно по сходен начин Уелтън се разписа във вратата на Славия при гостуването на Левски на стадион Александър Шаламанов. Отново от сходна позиция с изстрел по диагонала с левия крак. Именно този ляв крак, който измъчваше Уелтън в последните няколко седмици, се доближава до подписването на нов контракт с клуба, след като менеджерите на играча са пристигнали в България за разговори, разбира се, с ръководителите в синьо. Още един удар към вратата на Динко Коркаш. Томаш вкарва в игра Георги Минчев и Лео Сена, които заменят Христо Иванов и Алфа Конте. Ще има ли промяна обаче? В трета поредна среща в FBET Лига сините излизат едни гради напред спрямо своя съперник. В предните два случая равенството в края на срещата властваше. Днес обаче каква ще бъде развръзката предстои да разберем, поне към този момент изглежда. Тя ще бъде още по-положителна. Пълни дуспата, тъй като очевидно Валентин Железов ще има какво да пена. Ами да, Мартин Паскалев играе с топката, след което контакта между двамата идва следствие на опита на Дарлан да стигне до нея. Се няма да има и не трябва да има. Точно така. Решението на Валентин Железов, редно е да кажем, след като погледнахме и ние повторенията от различни ъгли. Учи отново. Подаване в наказателното поле. Възможно за Локомотив. Удар на Евандро, който е блокиран. Оливер Камдем с решителна намеса срещу Уелта. Напълно неясно. Ето този човек. Доста по-близо се оказа той спрямо Андриан Краев през първото полувреме. От подобна ситуация. Този път каква ще бъде развръзката? Точен изстрел. Никаква. И толкова редуциран кадрови потенциал. Рикардиньо. Топката му бе отнета. Пада на тревата Рикардиньо, претендирайки, че е бил ударен в лицето от футболист в черно-бял екип. Това ще бъде истински късмет за Лео Сена, ако ситуацията за Локомотив Пловдив се размине по този начин. Закачи ето тук леко с дясната си ръка по гърба Рикардиньо Лео Сена, след което довърши започнатото с лявата. Именно контакта с дясната ръка ето тук ме кара да си мисля, че деянието в последствие на Лео Сена с лявата въобще не е случайно, а напълно умишлено, защото удряйки в гърба своя съперник, полузащитника на Локомотив Пловдив вече е напълно наясно за това къде се намира той. И
точно този втори удар, който се оказа и в пъти по-тежък за Рикардиньо. Може да коства много за Лео Сена, неговите съотборници и като цяло Локомотив Пловдив, а интригата в този двубой да бъде убита още след изпълнението на дуспата, която е отсъдена от Валентин Железов. Жълт картон за Джовани. Края на този спор в днешната вечер. В търсене на петия си гол в FBet Лига от началото на сезона, Рикардиньо се засилва, очи в очи с Хоркаш и бележи. 3-0 за Левски. Сините очевидно вече извън всякакви съмнения ще спечелят домакинството си срещу Локомотив Пловдив. Левски за пръв път нападател на домакините с номер 9-ти. С тази изключително прецизно изпълнена дуспа се завръща обратно сред гол майсторите за своя отбор. Има 5 мача срещу Локомотив Пловдив. Само един успех през 2015-2016 като наставник на Ботев. Едно равенство и 3 загуби. Победите ще станат 2. С какъв резултат обаче ще бъде днешната? Очевидно към този момент 3-0, тъй като... Много добро изпълнение на появилия няколко часа по-късно Локомотив Пловдив. Като че ли ще има доста по-труден тест в гостуването си на Лудогорец. В крайна сметка, в днешната вечер, тези, които имат поводи за радост, са домакините след успех с 3-0. Cara, é muito difícil para nós que é jogador ficar fora de campo. Este é novo turno за който да било футболист да остане извън терена. O mais prazeroso pra gente é os 90 minutos. Lógico que eu não tava contente por lá de fora. Разбира се, най-голямото удоволствие, за който да било футболист, да играе всичките 90 минути. Mas естествено, че се чувствах тъжен вън. Но трябва да благодаря на Господ, че съм жив и здрав и се завърна. Разбира се, че ми помогна да вкарам гол и най-важно да победим в този матч. Mas o que eu mais quero é estar dentro de campo e mostrar meu trabalho e ajudar o Levski. Искам да се подобря на терена. Видимо, все още не съм физически на 100%. Видя си в този матч. Обаче в крайна сметка работим, но за това и съм сигурен, че скоро ще се върна на 100% и ще помогна на отбора. Que eu tenho uma coisa na minha cabeça, eu vim aqui foi para trabalho, não foi para passeio e така ли, че единствената нагласа, с която дойдох тук и мисъл главата ми е да работя здраво. И principalmente o treinador e que gostou do meu trabalho. Не съм дошъл тук на разходка и работя здраво, явно ми се получава и изключително съм щастлив, че помагам с играта си на отбора, треньора е доволен, това е най-важното. И съм сигурен, че ще бъде по-лесно, тъй като имаме играчи, които и се възстановяват. Нали? С тях присъствието на Левски на терена е съвсем различно. Аз мисля, че заслужено победихме днес отбора на Локомотив. Един от най-добрите, добре играещ отбор с топката. И мисля, че през първото време подходяхме много правилно, като разчитахме на висока преса и активна игра въобще, за да може да покриваме играчите в предни позиции на отбора на Локомотив. Не давахме почти никакви възможности за контратаки или бързи атаки на противника, с което се свършихме работа. Имахме щастието да отбележим 2 гола. Естествено, тая активна игра е разход на много енергия. През второто полувреме имахме задача да бъдем по-организирани в дефанзивен план, да затворим пространство в средата на терена, с което давахме така инициативата на Локомотив. Поздравявам нашите играчи за заслужената победа. Стараха се абсолютно много през целия матч. Имаше много надхитрени, много единоборства, много борба за втора топка. Във всички тия епизоди участваха много добре и мисля, че наистина заслужено победихме. Краев е много важен, ценен наш играч, когато е концентриран, когато се отдава за отбора. И вие сами виждате, когато даже греши, ние му прощаваме грешите, защото те изглеждат по различен начин. И тук мисля, че трябва да спра да говоря, тъй като това е тема, която може да разчувства някого, която някой пък може да се възползва от нея. По-добре да оставим тия неща, които са в съблекалната, да си останат между нас и искрено се надявам на това нещо. Изострено е вниманието за всеки един матч. Ние така изостанахме в точките. Причини са обективни, и субективни, за които няма как в 2-3 изречения да се направи пълен анализ, и не трябва сега да го правим, тъй като имаме още
два мача. Надявам се да ги изиграем достойно, надявам се да спечелим тия мачове, за да можем да върнем усмивките на нашите почитатели.